На 17 декември 1883 г. османският султан Абдул Хамид II капитулира пред българския дипломатически натиск и приема екзарх Йосиф I. Под натиска на правителството на княжество България и българската власт в източна Румелия, Високата порта е принудена да възстанови официално правата на българската екзархия в Османската империя. Младият, едва 37 годишен екзарх Йосиф е призван от съдбата да стане изкусен дипломат и политик. Той съсредоточава своята дейност главно в онези български земи, които по силата на Берлинския договор от 1878 година са останали в пределите на Османската империя. Поддържа непрекъсната борба за запазване на българския дух и църковно-националните интереси в разпокъсания екзархийски диоцез в Македония, Беломорска и Одринска Тракия. Наред с грижите за българските черкви и разгръщане на просветното дело сред българското население, екзархията ефективно се противопоставя на засилващите се сръбска и гръцка пропаганда. Българският екзарх Йосиф, определил за своя мисия единението на българския народ, реализира целта си в значителни мащаби. След българския дипломатически натиск и официалното възстановяване на правата на българската екзархия в Османската империя, екзархът става посредник между държавната власт и българското християнско население в империята. В тази му позиция той успява да съхрани църковно-националните интереси в поробените краища за десетилетия напред.